Обзалагам се, че все някъде сте виждали символа на аптеките и фармацевтиката. Той е известен като жезълът на бог Асклепий. В момента се намирам до древен извор, почитан като светилище и смятан за негово родно място. Нека ви го покажа. Здравейте, приятели! Аз съм Слави, а вие сте с пореден епизод на Мистериите на България. Серията, в която ви показвам известни и не чак толкова известни кътчета на нашата прекрасна родина. Наскоро научих за място, което не бях чувал преди. Разгледах снимки в интернет и се запитах как така толкова малко хора знаят за него. Това, скъпи приятели, е светилището на бог Асклепий и изворът с тюркоазените води. Ще се пуснем по течението на реката, която той захранва, за да посетим една от най-необикновените екопатеки в България. Но няма да спрем до тук. Днес съм решил да ви покажа и трета локация и това е според мен най-живописният манастир от всички – Гложенския. Пригответе се за наистина удивителни гледки. Ако съдържанието, което правя за България, ви харесва, то абонирайте се за канала. А ако искате да ме подкрепите, ще се радвам да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Пътуването ни днес започва от село Златна Панега край Луковит. То носи името на реката, за чийто извор ще ви разкажа. Ако името на гръцката богиня Панега ви е познато, то може би сте посещавали или поне чували за геопарк и екопатека Искър Панега. Тя се намира на около 15 на километра от тук и до нея ще се разходим малко по-късно в епизода. Знаете обаче, че аз обичам да захващам нещата от начало и затова започваме днешният епизод именно от изворът на самата река. Това всъщност е най-големият карстов извор в България и дори си има собствено име – Глава Панега, но местните го познават като Синилото. Това е заради цвета на водата, която прелива от млечно-зелено към тюркоаз. Всъщност, цялата местност тук е свещена още от времето на траките и сами можем да видим защо. През 1903 година тук е открита оброчна плоча, благодарение на която 3 години по-късно започват разкопки. Така се разкриват две сгради и значително количество най-различни находки от тракийско и римско време. Лека по лека се разкривало, че това място тук било от голямо значение и фрагментите от пъзела започнали да се нареждат. Общо взето, където и да копнели, излизало нещо и така се оформило голямо светилище, водещо началото си от преди новата ера. По време на разкопките е била намерена оброчна плоча на богът на медицината Асклепий. Тогава станало ясно, че светилището и селищата наоколо били построени в древността в негова почит. Древните вярвали, че той живее в извора и помага на хората, които пият от водата или се потапят в нея. Реката носи името на една от дъщерите на Асклепий – Панака или Панега, което доказва, че още в дълбокото минало са знаели за свойствата на водата, която извира от тук. Затова има предположение, че богът на медицината Асклепий всъщност е тракийско, а не гръцко божество. До днес има поверие, че водата тук е лековита и привлича хора от всички краища на държавата. Въпреки че цветът на водата е наистина много красив и бистър и всичко наоколо е адски спокойно, този извор изобщо не е малък. Количеството вода, което блика тук, е между 2 и 4 хиляди литра всяка секунда. Сериозен дебит, който поддържа река Златна Панега през цялата година. Истинско чудо е, че все още не е индустриализиран и водата тук не се бутилира и продава. Но нищо чудно скоро и това да стане. Самото гърло на извора се намира в така нареченото Горно езеро, а водите му се оттичат в долното, което е направено с човешка намеса. Цялата местност тук е наистина много интересна. Растителността около Горното езеро е като в гъста джунгла.
което на своя страна дава прохлада. Не можах да открия каква е точната дълбочина, но според някои източници е цели 10 метра. И ако се загледате, може да видите движения и течения по повърхността, причинени от мощната струя. Температурата на водата при извора е около 10 градуса, като варира леко според сезоните, а синият цвят идва от разтворения калциев карбонат. Смята се, че именно тук, на това езеро, са се извършвали ритуали за лечение още в древността. Както повечето светилища из България, така и тук имаме пещера или по-скоро две. Всъщност, не искам да ви плаша, но за да стигнете до самия извор, трябва да минете през една малка пещера, която е не повече от 20-30 метра. Веднага след нея, вдясно е извора, вляво следва вече голямата пещера. Все пак имайте предвид, че е малко тясно и ще трябва да се навеждате тук-таме, но не е болка за умиране. Голямата пещера вече е по-просторна и значително по-дълбока. Намира се непосредствено до единия край на горното езеро. Предполага се, че в миналото именно от нея е извирала водата, но по-късно, благодарение на геоложки процеси, изворът се е преместил отвън. Открити са сериозни следи, че тя е била обитавана и използвана като ритуален комплекс. Могат да се видят загладените камъни по пода, които свидетелстват за постоянен поток от хора в древността. С напредването на проучванията, цялата местност придобила характер на едно от най-големите светилища в Тракия. Самият извор обаче не е толкова популярен, колкото близкият геопарк Искър Панега, на който се намираме в момента. Може сами да видите защо е смятана от много за най-красивата екопътека в България и абсолютен оазис на дивата природа. Маршрутът се движи по течението на река Златна Панега измежду скални образования на по 120 милиона години. В миналото тази екопътека е била с дължина 12 км и се е стигало чак до пещерата Проходна, за която съм ви разказвал в предния сезон. Днес обаче повечето от терените са частни и преминаването е невъзможно. Затова дължината е 1,6 км. На няколко пъти реката се пресича от дървени мостчета и е много живописно. Препоръчвам ви горещо това място, но не пропускайте да му отделите поне час и половина-два. Наистина си заслужава. Геоложки доказано е, че водите на река Златна Панега идват от река Вит, на 20 на километра от тук. Тя ги губи в района на село Гложене, към което се отправяме в момента. Там искам да ви покажа нещо съвсем различно. Нещо, за което ще си кажете, няма как да е в България. Това, скъпи приятели, е Гложенският манастир. По принцип, типично за българските манастири е те да не са на особено видни места. Тук обаче нещата са различни. Гложенският манастир Свети Георги Победоносец е кацнал на висок хълм и може да бъде забелязан отдалеч. Намира се на около 100 км от София и се стига до самия манастир с кола. Историята на манастира е дълга. Смята се, че е основан през 13 век от киевския княз Георги Глош, който се мести да живее по тези земи. Съседното на манастира, село Гложене, също е кръстено на него. Легендата разказва, че първоначално манастирът е бил в селото, но след като го осветили, иконата на Свети Георги е изчезнала. Намерил я овчарче на този връх и е върнал. На следващата сутрин обаче отново я нямало, но този път знаели къде да я търсят. Дошла мисълта, че самата икона посочила мястото, където да бъде издигнат манастира. Така и направили. Днес тя е в сребърен обков и може да бъде видяна в църквата зад мен. През 17 век тук е основано килийно училище и манастирът става център на просветлението и науката в цялата област. В тази света обител убежище намира и апостолът на свободата, Васил Левски. Той си има специална стая, превърната в нещо като музейче, но най-интересното е скривалището, в което се е криел. Нека ви го покажа.
Стаичката на дякона е със свободен достъп, но може да дарите на манастира за поддръжката й. Ето я и неправилно изсечената дупка, през която е влизал. Освен като скривалище обаче, това тук е бил входа към таен тунел, който е водил от манастира до селото в подножието. Чирпанското земетресение през миналия век обаче събаря този тунел и той вече е неизползваем. Нарочно отворът е разположен настрани спрямо останалите дъски и в миналото е имало дървен капак и килим отгоре. Сега хората пускат паричка вътре за здраве и късмет. Малко хора знаят, че тук е бил заточен и друг именит българин. Това е Васил Друмев. Той е защитавал православието в следосвобожденски времена, когато цар Фердинанд е бил католик. Самата ограда и основа на манастира следват очертанията на скалата и така той се разполага на 3 нива. Може би ще се съгласите с мен, че повече прилича на някоя средновековна крепост, отколкото на света обител. Разположен е на 800 метра надморска височина. За да влезете в манастира се минава през специален тунел, в средата на който има интересен камък. Той задържал конструкцията и в случай на нападение някой трябвало да се пожертва и да го бутне. Така целият тунел се срутвал и врагът бива забавен. Манастирът е действащ и празникът му е 6 май. Предлага и нощувки, ако искате да се осамотите и да прекарате една вечер в тишина на върха на скалите. Знаете, че аз съм си родопчанин. За мен Бачковския манастир е най-красив. Рилския естествено спори с него, но най-живописният определено е този тук. Гложенският манастир гордо продължава да стои на върха на тази скала, въпреки перипетиите през вековете. Ако сте решили да дойдете и да го видите с очите си, няма да съжалявате. Гледайте обаче да е в пролетно-летния сезон или най-късно ранна есен, защото често тук се спускат мъгли и трудно бихте се насладили на гледката. Това е за днес, приятели. Надявам се епизода да ви е харесал и ако е така, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Днес посетихме 3 наистина много красиви места и ако имате време и път насам, задължително елате и ги вижте с очите си на живо. Наистина са страхотни. Следващият път ще посетим 2 от най-странните езера, които освен всичко са дело на човешка ръка. В едно от тях няма абсолютно никакъв живот и е опасно. А до тогава не забравяйте да се абонирате за канала и то с една камбанка, да не изпуснете нещо интересно. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!